Локо Пловдив да бие вкъщи, да, който и е отбор в България, се, не, не е да супер да изненада. Изненада. Разбира се. Ами, ако трябва да почнем с Локо Пловдив и Левски, аз според мен стане един от най-хубавите мачове в българския футбол от началото на сезона. Като цяло говоря, особено първото по време. Много зрелищно, страшно много положение, да оставим настрани трите гола. Вратарски изяви на Динко Хоркаш, особено от едната страна, Левски създаде безброй положения. Значи по някой път човек може да взе въпроса как е възможно да загубиш такъв мач, който създаваш толкова положения. И толкова изработени положения, не говоря за такива, дето от рикошет топката стигнала до някой, но просто явно до толкова вървеше на Левски вчера. Поздравление за Локомотив Пловдив, които изиграха перфектно в тактическо отношение мача. Просто, бе, Томаш си е добър треньор и знаеш какви футболисти разполага, а той не разполага с никакви лоши играчи. Трябва да кажем, особено на десния имбек и, разбира се, Джовани, лявото крило, си направиха шоуто вчера. Първо, че беше неутрализиран Уелтън. Това е така от началото на сезона първият неуспешен мач на Уелтън беше. На практика той не можа нищо да направи вчера. А той, между другото, е много му се насъбра, защото във всеки един мач на Левски, ние това оговорихме миналия път, огромната тежест в атака пада върху него. И той какъвто и да е, колкото и да е издръжлив, колкото и да е куражлия, в крайна сметка и неговият лимит на сили е съвсем нормално човешки. Това беше. Големият проблем за Левски дойде още в началото с контузията на Жереми Петри. Втората минута. Гадно не само за това, че се нарушава идеята на треньора, а защото Петри е основен футболист. Напоследък отново демонстрира много добра форма последните 2-3 мача. Десният фланг, когато той играе там, е много, много солиден. Тук се контузи, влезе Патрик Гавриел Галчев, който качени не беше готов още да влезе в мача. И веднага, разбира се, опитен отбор като Локомотив Пловдив напипаха слабостта. Сега, първо, лескарите най-много очакваха с интерес дебюта на Дарлан, новия бразилец, който е в позицията на полузащитник. Не знам още как да му кажа, защото той за опорен полузащитник точно не става, защото е сравнително доста нисък и физически не е толкова здрав. Извода, който може да се направи, за което смятам, че това, разбира се, си е работа на тренировското ръководство, е, че без Андриан Краев в средата на терена много трудно стават нещата. Краев е в блестяща форма в момента, прави направо чудеса, възможно е, ние с Томето си говорихме преди, възможно е да е бил и малко по първоморен, макар че той не е някаква пределна възраст, той е 24 години. И вчера просто се усети много сериозно в средата на терена неговото отсъствие. Дарлан искаше всяка топка да минава през него, което, разбира се, е добре за един полузащитник, много активен беше. Нека да не бързаме сега да му даваме оценки какво представлява, защото много пъти така сме се заблуждавали. За някой викаме, той не става за нищо, той после вземе да се окаже топ играч, за друг казваме, той е страхотен и после нищо не играе. Така че, иначе оправдавам напълно експеримента на Николай Костов с ротацията в състава. Пак казвам, може би ако Краев беше на терена, Левски нямаше да загуби мача. Направо казвам, защото щеше да бъде спечелена много, много от битките в средата на терена, щяха да бъдат спечелени. Особено беше необходим във втората част, когато Локомотив Пловдив определено се отдръпнаха и тогава той щеше да носи мощта от него да започват атаки, да спират техните и така. Друго какво мога да кажа, че за Фадига не искам да дам оценки, защото той игра към 60 минути някъде. Той е научен футболист, нали? Но сбърка за първия гол, между другото. Негова беше грешката. Там една топка, сравнително елементарна, не е от игра добре, ама то всички бъркат. Нали? Това можеше да се случи и да не стане гол. Нали? Нямаше да го коментираме след това. В защитата обаче има проблеми. Има проблеми след продажбата на Сонко Сунберг. Далеч съм от мисълта, че Вандеркап и Кордоба са играли слабо. Напротив, те си изиграха добър мач като цяло. Но лоша комуникация имаше с десния фланг на защитата, както казах. Подсигуряването не беше на лице, макар че Марин Петков се стара много. Може и да не направи някакъв голям мач, но много се стара. Той даде головия пас на Рикардиньо. И като става дума за Рикардиньо, вкара си дежурния гол, но пропусна много. Пропусна поне три положения, особено това с глава, което бил тупор, мисля, че трябваше да го вкара. Имаше проба, но пък в края край ще вкарва. Нали? Той има, няма всеки мач, горе-долу бележи момчето. Не може да се очаква само от него да вкарва.
И ето как, когато на Уелтън не потръгне играта и напред, въпреки многото създадени положения, и то не толкова много от самия Уелтън, Левски не успя да... Левски сега, честно казано, не го казвам като левскар, не заслужаваше да загуби мача. Може би равенството щеше повече да подхожда, но пък от друга страна Локомотив си го изигра както трябва. Прекрасна обстановка по трибуните беше. За съжаление, все още стадиона на Локо е такъв, че не мога да събира даже и половината си капацитет, доколкото виждам. Но ще се изчака. По-добре вече поне там, че се работи в тази насока, нали? И нещата ще се получат. Локомотив, да кажа пак, заслужен лидер в класирането. Те изляха на първо място, нали така? Локото и Черно море бъдат с 10 точки. Заслужен лидер в класирането са, просто отбора е много подреден. Сега и там си имат някакви проблеми, те са по-скоро от управленски характер, но това не влияе на играта на отбора, който общо взето е така доста пипнат. Както е пипнат и Левски, защото Левски играе много хубав футбол. Това значи никой не може да го отрече. Отбора на Левски си е научен, играят много динамично, много темпово, пробват да играят с едно докосване, което е много важно, което иска и треньора, което иска и предишния треньор. Да не се гняви, както се казва, грубо много топката. Играят, има футболисти с много голямо въображение. Сега един път, примерно, Ел Джемили направи силен мач Пловдив, после не толкова в следващия, след това игра добре с Локо София, после пък с северомакедонците не беше на ниво. Той е малко момче на 20 години. Това са нормални неща. Да кажем, че Роналдо не играе, не беше и в групата. Това вече е проблема за повечето чужденци извън Европейския съюз. И мисля, че в тая посока, ако ти знаеш нещо, Томе, дали са подходили Левски, знам, че да се работи и се надяват през септември поне някой от рода на Рикардино да има португалски паспорт или някой български. Явно, че работят по въпроса, но не е лесно. Това си закони. И не е лесно, но за някой е лесно. Значи, знаем, че има някой... случаи, в които футболист играе няколко месеца тук и получава българско гражданство. Сега аз не мисля, че ето Цунами и Уелтън са вече повече от година и половина. Година и 8 месеца са в България двамата. Знам, че се работи по въпроса, ама така, че... ще се изисква време. Няма да е като за други бързо. Да, за това става дума. Давай ти сега. Само ще допълвам неща, защото горе-долу сме на едно мнение в случая. Първо, Fairplay изисква да кажем честито на Локомотив Пловдив от мен, защото наистина става много добър матч. Локо Пловдив е много добър отбор и двата тима направиха една хубава игра. Футбол спечели в крайна сметка матч с много голи положения, с немалко голове, с много емоции. До последно резултатът висеше на косъм. Така че стана хубав матч. Публиката напълни всичко. Дори и се разхлади в Пловдив, защото предишното гостове на Левски на Боте беше при 40 градусова жега. Тук и времето добро, поиграха футболистите. За мен Левски също направи добър матч. На мен ми хареса това от мачовете, които се ядосваш след това, защото ако отбора играе зле и го надиграват, си викаш, объркаха нещо. Днеска майната му паднаха. Но е от тия мачове, които са специалитет на Левски, за съжаление. Левски е специалист в мачове, в които да играе добре. В огромна степен да надиграва, да не заслужава да загубили поне хикса, да е по-логичен резултат и накрая дори да не може да стигне до точка. Те от 48 в първия кръг не взеха дори точка в матч, който реално диктуваха през целия двубой. Вчера видях хубави неща, видях и лоши. Тревогата ми е в защита и на мен. И то най-вече заради мачовете в Европа, които предстоят. За Бершева ще поговорим след малко, но не е само за мен. Проблема е ясен, че в защита липсата на Сонко Сумбет те първа ще се усеща, защото ще дойдат ключовите мачове, в които този човек наистина бе главнокомандващия в отбраната. Министъра на отбраната му вика. Много ми иска ще Вандер Кап да е една идея по-добър от това, което може. Той е много старателен, но очевидно това са възможности. Вече година и повече може би е в Левски. Хубавото е, че Кордова влиза във форма. Надявам се Кристиан Димитров да е здрав за първия матч в Израел. На Кантаре днес говорих с хора от Левски. Буквално ми казаха на голям Кантаре дали ще може да играе. Докато при Жереми Петрис Яемера днес е показал разтежението, което беше очевидно и по-скоро ще се колебая до последно, по-скоро е аут. Ще бъде изненада, ако Петрис се появи. Абе, той за реванша да се... Да се надяваме, че може да се появи. Да, Патрик Галчев вчера влезе лошо в матч и го изигра лошо. Очевидно няма и как да си подготвен във втората минута, ако си десен края защитник да влезеш.
Влезе, набараха го веднага. И той е също най-добрия футболист. Томаш е добър треньор. Естествено, натиснаха най-добрия на Локомотив. Два пъти мина зад гърба му. Факт е, че позволява много лесно да се мина зад гърба му. Страната на трена Левски игра с реално чисто нова халфова линия. Нито и един от трима до четирима до петима, които се въртяха последните година, две вчера, го нямаше титулярен състав. Елджи Мили като човек зад нападателя, с Дарлан дебют и с Фадига. На мен Дарлан ми хареса. Да, съгласен съм, че е рано за оценки. Напацали сме се много и в двете крайности. Да кажем, че някой е дърводелец, па той да му тръгне и обратното някой да ахкаме, а той да се окаже менте. Дарлан има визията на добър футболист. Факта, че попадна в нов отбор, дебютен мач, той е тук от колко десетина дена ли се станаха, така грубо казано, на 10 тренировки я има няма, но всяка топка той я искаше. Той буквално отиваше при централните вратари, искаше топката, изнасяше, има добро подаване. Показа добри неща. Дано да ги затвърди. Сега тук нататък вече в халфовата линия битката става огромна. Там са 7 или 8 човека и то, то имена. За разлика от отбраната, където конкуренцията, за съжаление, не е толкова голяма, за разлика от други нападението, където конкуренцията не е толкова голяма. Когато Уелта няма ден или просто го опази противникът отбор, нека да отдадем заслуженото и на десния бек на Локо Плодив, се вижда това, което повтарям отдавна, че Левски не е достатъчно балансиран в нападение. И проблем е от поне на две години. Отдясно Роналдо, който вчера бе извън групата, по принцип трудно има тази ефективност от ляво на Уелта и така всичко се насочва ляво, ляво, ляво. Противника настройва играта си оттам и съответно Левски става по-безопасен, макар че по точно вчера на фона на това Левски създаде много голови положения. Може би повече голови положения от Локо София, на които кара 6 гола. Аз със сигурност повече. Почти 100% там просто всичко влизаше. Ефективно действаха. Положение влиза, положение влиза. Вчера създадаха страшно много положения, които са плотени играта на халфовете. Така че аз съм по-спокоен за играта в нападение, отколкото за това, което ще става в защита. А турнирните мачове, които предстоят и които феновете чакат с толкова голям интерес, изискват отзад да не се греши. Може би това е една от причините Костов наистина да им беше казал на 1000% на сигурност срещу Шкупи да играят, да, което забелязахме и коментирахме в петък. Те така би трябвало да играят. Сега, дали с Апоел ще се играе с трима, ако Кристиан е здрав, или с двама, и как ще се подходи вече при голям избор в средата на терена. Това е ребус, който треньора ще реша, но на мен ми харесва, че Левски играе нападателно. Да, определено. Вчера през второто по време, дори 10-я бе Галчев, играеше почти на дясното крило. Локомотив, пак казваме, много сериозно. Той там, между другото, когато се изнесе по тъч линията, той си подобри играта. Сега вярвам, че Локомотив вече атакуваха много по-малко от тази. Между другото, съм си мислил, че в офанзивен план Папи Галчев е много по-силен, отколкото дефанзивен, където реално го налага. Той има перфектно центриране, може би едно от най-добрите центриране, които има до дяло. Да, това е верно. Той може да сложи топката на главата на всеки, когато играе офанзивно. В защита обаче се още по детски пуска зад гърба му да бяга нападател. Много ми е интересно как ще изглежда Левски в Израел, защото там съперника е класен. Нямаме чак такава информация, но съперника се очаква да е класен. Извинявай, само ще продължиме. Хубаво се включи Асен Чандъров вчера. Поне ние за него по-малко говорим, той по-скоро е резерва, но вчера ми направи с няколко отигравания много добро впечатление. На мен ми харесва, че отбори, треньор искат Левски да играе, да се опитва да играе в футбол. Ще видим срещу израелски отбор, доколко вече срещу по-класен съперник, това върви на този етап. Доколко ще се получи, защото нашите отбори в Европа закъсват, когато онези другите дигнат темпото. Стане ли по-бърза играта, нашите почват да грешат, по-трудно да владеят топката, да позволяват положение пред вратата си. Много добър показател за всичко това, докъде стига Левски само след 2 месеца с този треньор. Ще видим срещу израелците и се надявам първо да отзад да изчистят грешките до минимум. Правен Андреев, каквото има да извади и вече ще ги видим напред. Там Роналдо може да играе. За България квотата, защото имаше и такава там дилема. Могат всички. Там няма квота за извън ЕС, така че Костов може да разполага с всички. На мен ми харесва, че треньор иска да играят офанзивно и ги кара да играят футбол и личи почерк в съвсем начален етап, но аз съм го казал и друг път. На мен такъв стил на игра ми харесва. За съжаление, той крие риска и да получаваш голове, както стана вчера. Така е, но вчера се видя, че Левски не е отбор, който може да се защитава. Смисъл такъв да се пребере и да брани резултат, да речем, или да играе да не му вкарат гол. Така че е много по-добре Левски да играе така, както играха вчера, смело, напред в атака.
Сега па може на този другия мач да се създадат две положения и ги вкарат и двете. Сега то не е винаги, няма да сега бъде. Трябва да признаем, разбира се, че ще купи пък късмета беше на страната на Левски. Да, така е. Караха гол последната минута. Дори на първия мач имаха късмет, когато говорим така, не би да се оплакваме само от мал шанса. Не, не, по никакъв начин. И в Македония, в Северна Македония и тук не може да се оплачем от шанс. Е... Лошото е, че вече ако погледнем, вече борбата за първенство се загубиха точки от отбори, от които не трябваше да се губят толкова. Това са отбори, които винаги са поне... пряк сблъсък със следващи. Поне равенства. Не, не, казвам го на всички. Поне равенства можеше да... Значи, той, Томислав, е прав. Нелепо е, когато такъв мач загубиш. Ако играеш слабо, ние много добре си знаем. Ако те надиграват, в понеделник, ако те надиграват, това набият на двата гола, викаш по-слаби. По-добри отборка те бие, седиш и си траеш. Ама като загубиш е такъв матч, нали? И малко е тъпо. Ама... Абе, няма загуба, която да те кара да си доволен, вчера, това, че си паднал. Вчера... Каквато не, идея, не говоря... вие си кажеш, как беше сме... по другия начин. И кой каза да сме доволни? Това ти казва. Сетих се, между другото, точно с Локо Пловдив. Миналата година е сента мача на Герена. Левски поведе, създаде поне пет положения. Имаше три излизания очи в очи с вратара. Локо Пловдив с една ситуация, една грешка направих Хусели, кой сбърка и израниха, направиха един на един. И това си е. Това е играта, е такава. И, играта на Лешки позволява отбор, който иска да играе офанзивно, кри не позволява. По-скоро бато крие риск от такива грешки. Тогава вече малко късмет трябва. Дойде малко вратара да има ден да извади. Вчера за мен Пламен Андреев нямаше какво да направи на двата гола. Как ще направи нещо? Защото аз мерна критики. Андреев му вкарали два удара, два гола. Верно, ма да. Кой ще го хване? Наистина са два удара, два гола, но нямаше. Той един е на празна врата. Втория е ясен на празна врата, а първия така... Първия беше много майсторско изпълнение. Джованни, той финтира бранител и му би в десния гол. И точка да тупна пред голията. Да, виртуозно някой вратар може, ако се хвърля секундичка по-рано да я хване, но не е вратарски този. Двата гола нямаше какво да направи Пацо Андрей. Преминаваме напред, ако искате, към предстоящите мачове от Еврото. Чакай да не забравяме съдията. А, да. Защото аз бях много критичен и бутонките и видях, че Левски... И сега ще си върнеш думите назад ли? Не, искам да си ги, да си ги затвърдя. И съм доволен, че ръководството на Левски реагира. Търса от преди час излезе. Да не забравим още една новина. Видео стена ще има, съобщиха малко преди предаването на Герена за първия мач на Левски срещу ОПЛ Бершева. Пред сектора ще работи клубния магазин. Това е съобщение от тази вечер преди нашето предаване. А да видя точно колко минути не се е играл второто по време. Левски пусна видео монтирано второто по време от мача в Пловдив вчера, на което ясно се вижда, че общото загубено време от смени и прекъсвания на играта за оказване на лекарска помощ е 12 минути. Да. Волен Чинко, главен съдия, даде 3 минути. Без да сме изчислявали тези 12, просто гледайки мача, като вдигнеш тези 3 минути, няма как да не теглиш една на съдията, защото е скандално. Просто във... И не се случва за първи път. И понеже е практика в България, това е практика. Няма как да си гледал световното първенство, на което FIFA им каза на цял свят, вижте какво трябва да се прави. 8, 10, 12, 15 минути играха допълнително време. Тук няма как да е... Не на този мач, на който и да е мач. Майявор ще каже финала там в Англия, на Уембли. Да, аз там видях, че то до стотната минута беше 1-0. И аз даже мислих, че 8 минути беше добавеното време, но пък в добавеното време оказваха медицинска помощ на някого и играха като до 12-та минута. Вчера в момента, в който великана Чинков даде сигнал на четвъртия да дигне 3 минути, стана, легна футболист на Локо Пловдив. Не знам, Митко Илиев ли беше някой. Митко Илиев е легнал. Една минута и половина той беше на тревата. И фактически играта се поднови някъде около края на втората минута, при която Чинков с огромен компромис, как му се откъсна от сърцето, пусна още някакви 60 секунди и побърза да свири. Нистина... На края на първото полувреме... Абсолютно идентичен случай накрая... беше на ЦСКА и Славия. На края на първото полувреме Левски прави много силна атака. То се виждаше много силна, много масирана. Той свири края на полувремето. А сега, извинявайте, да, той спря в зародиш, господин Чинков, ама просто не се прави така, за да не се разконспирират. Не за друго. Еми, сега ще преглътнеш, ако вземе пастане гол за Левски. Ще го пръга и вече второто ти си знаеш как да компенсираш. Те са майстори на тази работа. Смисъл, надявам се, съдите... Не мисля, че е нещо целенасочено, не знам, защото се случва редовно. Не, бе, я се опасявам, че е целенасочено. Не, бе, висява. Истина се опасявам, че е целенасочено. По определени мачове и ясно... Срещу Левски ли специално? Мисля, срещу Левски, срещу ЦСКА, ти казвам веднага. И срещу Левски забелязвам това, което ще кажа е крайно и спорно, но си е мое мнение, мое наблюдение. Левски в последните 7-8 години
2-3 пъти е тръгвал добре през юли и август. 2-3 пъти. Да. Тръгнали добре, дигнали се позитивен сум. Видели сте, че Левски, абе нещо мога да отлепи. Много бързо през кръста. Това си пак каза мое мнение. Никой не е дължен да е съгласен с него. Може да е фенско, може да е всяко това мнение. Но съм... Левски нека е до 15 септември им се реже главата и се приключва. А е малко драстично ми се вижда това. Абе, окей, бе, крайно е. Крайно е. Не, добре, предпочитам да е крайно и да жегна, много хора, но да си го кажа. И казах му и на Борето в колата. И за не кажете, че за Левски, Левски ги приключват до 15 септември някъде. Защото те горе-долу нямат и този потенциал, докато още нямат финансовите възможности. Докато при ЦСКА София, те ги режат с тъп нож, който се изостря някъде март-април, ако са издържали битката до тогава. Това си е мое мнение и никой не карам да е съгласен с него. Просто честичко ние от нашата си фенска гледна точка пренебрегваме разни спорни положения, които са, които са отсъдени в наша полза и се вторачваме в такива, които са в наша вреда. Този човек, който е зад теб, Волен Чинков, прекрасно знае, че това не може да са 3 минути. Защото той и всички останали ходят на семинари. Тук съм много съгласен. Те ходят на семинари, да. Където им казват, не се дават 3 минути, дават се 8-10 минути, дайте ги и няма страшно. Тези са международни, то не го знам международен, сигурно е международен. Как бе, той е втори в това бе? Той е втори ли? Той е втори или трети чин? Кабаков мисля, че... След Кабаков е той или, или Драганов, един от двамата. Ако той е втори или трети, то... Ма това е положението. И нали следващите ход, ако иде, те ги пращат нашите на Лихтенщайн и Люксембург жени, горе, от това свират без Кабака, който и той забира в трета глуха, но... Там, 3 минути ли ще е според тебе? Няма да даде. Няма 3 минути, защото ще знае, че го гледа от това на регата. Не е възможно това. Той знае, че това не може да са 3 минути. Ако е тъп, ако не е бил на семинар, ако е бил в командировка поне на семинара, ще го извиним. Те гледат футбол и знаят за какво става. Това извинявам се, гавра с хората, които са на трибуните. И не за този матч, за който да е матч. Няма 2-23-та матч, който да е 3 минути в България. Малко по-късно ще обърнем внимание как в цивилизования свят правят публични тези инструкции към арбитрите, какво да правят, за да може всичките фенове да са наясно. Да той, са наясно. Той е ясно, бе, и ходиш, си, ще някой ще го чуе. Мине, не мине, се събират на Лечко в хотела на семинар или на някой друг хотела и дали това им говорят? Да не мисля, че Каши не го е говорил. Вече не е Каши. Кой даде преди Каши, Каши, Маши и предишния, кой е ши французи, не им говорят. Изключително пресен беше случая с последно. Не беше последното, а предпоследното дерби между Левски и ЦСКА, когато изтърва Левски дуспата в 90-та минута. Колко разправия имаше само покрай дуспата? Беше 4 минути. И той даде 3 минути продължение. Съдията не помня дори кой беше. Те са редовни, те умрели, аз не ги мога да разбера. Умрял от страх да не ми разсърши по някакъв различен начин. Да няма гол накрая. За тях това е най-големия проблем. Остави 10 независимо в коя посока, в другата, вече като е стигнал мача до една... Дойде, вече е така, ако мога да остане, защото накрая ще стане гол. Мамата си идеален отворен, стои действи от Тилески, мога издравни, мога Митко Илиев да избяга, локото вкара още един гол. Остави го, матчът е хубав, отборите играят коректно, няма разправи, няма излишни нерви. Опитва се да играят, бразилците се надиграват от двата отбора. Пусни ги да играят, те пречат съдиите, бе, пречат. И не е страх, за мен е нещо друго, не е страх това. Не е страх. Ми не знам. Ще видим какви оценки. Ще бъдат поставени. Ами така е. Бе, няма... Кой ще му ги поставите? Кой да му постави тази оценка? Те първо нямат шеф съдиите в момента. Ма те и да имат, бе, Боре, бе. Те няма... Делегатите няма... ходят едни хора, дето са гепили по едни 1000-1200 лева на матч и иска да си развод тора хатък ли? Я иди изкарай 1200 лева за 90-ти, гледаш, люпи семки, гледаш матч. И на лаптопа напишеш един доклад, Волен Чинков се справи добре. Това е такава омагьосана система от далавери, която няма как да бъде разсечена. Тя е железна тази система. Значи, могат да хора от Южна Италия, от Сицилия и да се учат само на това как се прави такава система. Тя е желязна. Кой че си рите трудова тактичка, делегати и съдийски наблюдат? Ти искаш и прецакаш 1000 кинта. И отново не виждаме някаква по-масирана и организирана реакция от клубовете. Бе, пак как... изпищава някой по-отделно. Не, бе, тя е железна тази система. Тя не може да се промени. Тя е направена железобетонна. Това е положението. Въпрос на организация, само ето тази организация отсъства. Добре, това говорим. Да, добре, айде. Айде, ако искате напред, че и други теми. Все пак има да обърне внимание на предстоящия съперник на Левски в Европа. Съвсем правилно споделихте, че Апоел Бершева е непознат съперник за абсолютно българските привърженици, защото все пак израелското първенство не е сред най-следените тук. Не, това играе два пъти с преди години, нали? Не може да се... Ще придобием някаква представа, картинка от мачовете, които израелците играха с Пане Вежиш, един литовски отбор, когато отстраниха с не особено убедителното 2-1 общ резултат. Да.
И ако има някакво предимство отбора на Левски, защото се предполага, че отбора на Апоел Бершева има по-голям бюджет, както виждаме по-красив модерен стадион. Да, малко по-хубав стадион. В последно време, навярно, само навярно казвам, малко по-богат опит в Европа, защото си спомняме как играха с Лудогорец преди известно време в квалификации за Шампионска лига. Беше. И ги елиминираха. Елиминираха и да, но в групите не влязоха. Да. Но можем да разсъдим. Бихарда по-скоро. Бихарда 4 на 0. Така, да, капят или 2 на 0 тук. Да. Добре. Можем да разсъдим как миналия сезон израелския шампион игра в групите на Шампионската лига. Това беше Макаби Хайфа. Макаби, да. И те биха Ювентус, опънаха се на ПСЖ. Добре си го спомням това нещо. Израелския футбол е доста напред. Така, този отбор се класира, доколкото сващам, втори в шампионата. Вице-шампиони са. Но, евентуално предимство на Левски е навярно, че към настоящия, че конкретно настоящия момент е по-обиграния отбор, малко по-разчупилия отбор след подготовката, защото играят повече мачове. Да, не е това, защото и миналата година с Паук беше така. Левски бяха малко по-набрали, два мача имаха или колко. А израелския шампионат още не е започнал. Не, те играят в момента някаква купа там. Тото къп, нещо подобно. Да. Това не звучи добре. Не, тя купа, не знам какво е, и тото. Така е, така. Едно време имаш Интер. Тото, сега само тото. Казано и моята плаха надежда е, че все пак още не са в шампионата на нашите, поиграха немалко мачове. Със сигурност са така, на хартия, а Бершева трябва да е също мисля, по-добри отбор, който пък би трябвало да свали до което би трябвало да свали до някъде, се надявам, напрежението у Левски. Левски бяха оправи до стената по всякакви причини, от футболни до геополитически, да не отпадат от шкупи. Беше наистина изключително важно. От морално, от всякаква гледна точка. Сега не е така. Супер, ще ако ги отстранят. Ако не ги отстранят, едва ли някой ще прави трагедия. Така че това би трябвало да ги освободи от гадното напрежение в Европа. Да кажем, че днес бе теглен жреби, докато гледаме кадрите от Израел. Жребият противопостави Левски или Апоел Бершева на Айнтрах Франкфурт. Където играе един от най-скъпите футболисти в момента, за който не мога да се разберат кой да даде пари. На плей-офф. Доколкото знам. За кого говориш в момента? Коломиони. Ага, да. Добре. На плей-офф лигата на Конф. Национална Франция. Национална игра на финала. Ако някой не е разбрал, защото новината от 15 часа днес, на плей-офф лигата на конференция, Айнтрах Франкфурт, от жреби, който не ти дава много дори да помечтаеш. Айнтрахт също игра Шампионска лига миналия сезон, стигна до 8-ми на финалите след една доста... Печели Лига Европа преди две години. По-миналата. Преди години и половина. Да. Преди две. По-миналия сезон искам да кажа, че спечели Лига Европа, след това игра Шампионска лига и прескочи групата, отпадайки на 8-ми на финал от Наполи. Да. Да, така че... Не, бе, на смисъл казваме Айнтрах Франкфурт и почваме да мислим... Актуалният носител на Лига Европа е Севиля, който победи. Да, Севиля е ясно, ама... И предния сезон беше... Ми, това е дек, това казвам, не по-миналата година, а миналата година. Абе, ясно. Добре. Не, ми, не, позитивито... Не, бе, защото ми загубят годините и на мен. По-миналия сезон искам да кажа. Добре, хубаво. Позитивите от Айнтрах са финансови, а за вкала на Левски това е... Никак не малко. Да, ако Левски стигне. Защото миналата година си правихме сметката за Партизан, ако Левски бие Хамру. Не си прави никакви сметки. И сметахме, само си правим, сметахме или милиони от Партизан. Сега дори за мен Бършев, аз поне аз си ги мисля, малко по-добри от Партизан и поне така си ги представям. Булкитата си правят сметки, защото в тях, в тия сметки има бизнеса. Да, дайте и ние виждаме по какъв начин изглеждат от очакванията за матча между Левски, по-скоро Апоел Бершева и Левски. И освен това, двата матча общо, целият сблъсък. Апоел Бершева фаворит в първия двубой, 1.61. Равенството е 3.80. 4.50 двойката. За продължаване също са фаворит. Но 2.62 не прави на хартия да просто задачата на Левски. Горе долу, така си го усещам. Хубаво е, че хората... Да ви припомня ли коефициентите преди последния кръг на българските отбори? Какви бяха? Ами от ЦСКА също шепши бяха идентични. За класиране тогава нямаше коефициенти, когато ги преглеждахме, но за 1x2 в първия матч на армията бяха идентични. Хубаво е, че все пак специалистите явно са усетили това, което говорим и ние, че Левски наистина стои добре и не е чак за коефициент 4 да спечели и така нататък. Всичко си е в главата. Ако имат
да не казвам какво, да го изиграят матч така, както могат, както играха вчера, дори да загубят, никой копче няма. Аз също мисля. Никакво напрежение не трябва да има върху тях. Ако поиграят спокойно и поиграят футбол, никой няма и, да. За тях само, те, само могат да спечелят и те и клуба от това нещо, защото първо ще влезат пари. Ако се елиминира втори съперник, пак казвам. Значи ние говорим напред, аз за това думата Айнтрахт не искам да я споменавам. Но истина, че най-добре се търгуват телевизионни права с немските клубове. А тук все още в на предварителните кръгове тези телевизионни права се търгуват. Не са централизирани все още. Да, още не плей-оф са. Плей-оф е, край. Плей-оф гони 1,5 млн. лева за участниците и дори да загубиш. Защото едни добри пари, които Левски не успява стигна от тях миналата година след нелепите дуспи с Хамрун и грешките в отбрана. А Левски има крещяща нужда от пари. А сега ще трябва да мине през през Израел. И ще е много трудно. Едва ли някой си прави каквито и да е сметки, че може да е лесно. Ще е много трудно. Трябва да правят от тия матчове, дет наистина да играят много силно, отзад да са безгрешни и вече на реванша гравайте телата. От нещо подобно се очертава. Ми това е. Добре, не е това. Първо продължаваме с други теми. Един актуален резултат в Бистрица, ФК ЦСКА 1948 води на Хебър с 1-0, благодарение на гол на Педриньо. 47-та минута, който преди това пък пропусна дуспа в 15-та. Хебър от 21-та минута е с човек по-малко заради червения картон на Мартин Михайлов. Любо Пенев е треньора на Хебър в този двубой. Пък и този сезон от началото. По-късно Берое срещу Крумовград е любопитна среща на два отбора, които започнаха позитивно шампионата. Но този двубой започва в 21:15. Сега постепенно да се насочим към това, което се случи на стадион Българска армия, ако искате, където ЦСКА не успя да победи Славия. Завърши при равенство 1-1 и това се прие изключително, изключително болезнено от червената публика. Отново имаше изблици на недоволство, вербална агресия към дадени футболисти, вербална агресия и най-вече недоволство към ръководството на клуба е това, което наделява в една известна част от привържениците. Не искам да давам оценка каква точно е тази част като процент, защото няма как да го преценя, но не е малка. Не е малка със сигурност. ЦСКА е прям до стената преди матча с Лудогорец и може да се окаже подценен, но със сигурност един от последните шансове за Нестор Елместро да спечели малко по-бързо той доверието на привържениците. Сега дойде как последни сега дойде, но за съжаление, виж, това е част от проблема. До последен шанс ли го това е част от проблема. Те го обявиха миналия понеделник. Разбирате ли? Как това е една абсурдна ситуация за всеки един нормален клуб. Но на базата на това, което се случва в ЦСКА в последните години, то не е абсурдно, а е нещо, което е най-нормалното да се очаква. Разбрахме. Ето това е големия проблем. Не проблем, че ЦСКА не бил успял да бие Славия. Ако не бяха всичките тия неща, които са навързани от началото на лятото до момента, това, че си направил един на един с Славия, е дори и след равен с Хебър и паден от Сепси, нямаше да се приема толкова болезнено. Но предпоставките за това да се стигне до тук са прекалено драстични и прекалено повторяеми в последните години. Защото аз казах го и миналия път. Просто институцията, старши треньор в ЦСКА не се уважава. И това нещо води до тия неща, които се случват. ЦСКА не постига резултати, ЦСКА не убеждава, ЦСКА футболистите са напрегнати. Постепенно виждаме, че се получават и скандали в съблекалнята. Нещо, което Саша Илич успяваше не просто да удържи да не се случва, успяваше да създаде някаква добра атмосфера, макар и с доста усилия явно в миналия сезон. Но направиха така, че тая атмосфера да се разбие. И какво имам предвид? Ники сподели с Лазар Туфекжич ситуацията. Лазар Туфекжич по изказване на Саша Илич на базата на решение на ръководството беше изолиран от отбора. Треньора не знаеше какво се случва с един негов футболист. С други думи, той няма думата по въпроса. Това на мен не ми се вижда никак професионално. Тук може да спреш, тук може да спреш с анализа. Ама, чакай сега. Ако треньора не решава какво става с някой футболист, не е административен футболист, спираш с анализа и няма какво да говориш. Спирам с анализа, обаче ще се опитам да го раздробя за някой, който не схваща толкова лесно. Това изчерпва всичко, край.
Защото това нещо какъв ефект дава върху останалите футболисти, които са част от тази група? Какъв ефект дава върху авторитета на треньора, който трябва да ги натиска? Особено в този период от годината, когато е подготовката, когато ти трябва да дадеш повече от това, което ти се дава. То не става с айде малко, давайте момчета да потичаме. Понякога става с твърда ръка и с твърда дума. Само дето, когато треньора няма този авторитет, за да внуши на футболистите, че трябва да се изпотат повече от това, което могат, тогава то не се получава. Тогава виждаме тия резултати в мачовете. И това с Туфекзич не е единствения пример. Ето, в Сърбия, например, пишат как Майкъл Естрада бил привлечен зад гърба на Саша Илич. Сега аз не знам това дали е истина или не е истина, обаче ми се струва трудничко да си го измислят. От някъде трябва да се го дочули това. От него са го чули, най-вероятно. Най-вероятно от него са го чули. Да, не, от кой сега, да го чуят. Доколко неговата гледна точка е максимално меродавна и безпристрастна, отделен въпрос. Вече не е, но пак, не, преди това е било много пак, е, тия неща не са нещо ново. Изказваме на Несто Реал Маестро в навечерието на матч с румънците. Аз съм треньор, който може да се приспособи към всяко едно ръководство, каквито и футболисти да ми сложат да играят, ще играят. Да, да. Ами това изглежда като един много удобен треньор за подобен начин на работа. Само дето подобен начин на работа, отново го казвам, не се забелязва в отборите с реални претенции, реални амбиции и наистина големи традиции в Европа. Има много примери, в които това нещо не се хареса, когато треньора много иска. Значи виж сега, едно е треньора много да иска, друго е треньора да изисква това, което му се полага. Аз съм на мнение, че на треньора му се полага да... Айде, не да определя той селекцията, но да се прави заедно с него селекцията. Не разбира се, бе, как... Но поне той да определя групата за мача, да определя титуляри, да определя смени, да определя схема... Чакай, ако не определя треньора, за какво е там, бе? Както... Кой да определи групата за мача, ако не треньора? Говорят се вече абсолютно... Всякакви неща сред привържениците на ЦСКА. Това е толкова абсурдно, че толкова абсурдно, изглежда... Да, толкова абсурдно звучи. Не мога намерят думата. Толкова абсурдно звучи, но подобни информации набират все по-голяма как сила сред феновете. Как треньора няма да си направи групата и селекцията? Ети ни футболисти, тренирай ги. Горе-долу това се получава. Не, ви сега, между другото... И това е недопустимото. Има отбори, и то световни отбори, в които има такава практика. Може и да това има. Това е Байер Мюнхен, например. Да, обаче в Байер Мюнхен имат спортен директор. Не, има спортен, който комуникира с треньора тогава. Точно, но ръководството решава, ще вземем той. Имаме нужда десен бек, ляв халф и централен нападател. И треньора излиза и всяка седмица ти казва. Така с спортния директор решихме. Спортният директор излиза и всяка седмица ти казва. С треньора решихме. Бе, това са нашите общи решения. Как си треньор, някой ще ти каже? Иерархията е... Групата за мача, бе. Даже не казвам състава, групата за мача. Как? Кой треньор нормален би позволил някой да му каже групата на футболист? Аз не знам дали се случва така в ЦСКА. Да, смисъл, звучи. Не мога да го знам това нещо. Звучи. Само дето все по-усилено такива подмятания, такива подхвърляния, такива, как да кажа, намеци се получават. И докато в ЦСКА не започнат да говорят и треньор, и тези, които отговарят за спортно-техническата част, защото аз не съм сигурен, че Стоян Орманджиев и Филип Филипов са хората, които трябва да отговарят за спортно-техническата част. Те се водят изпълнителни директори. Те са изпълнителни директори. Така че, дайте да го видим. Кой е човека, освен старши треньора, който отговаря за спортно-техническата част, е ясно, който помага с решенията, който привлича футболистите. Защото по нормалните клубове как се случват нещата с привличането на футболисти? Футболисти, които са наистина набелязани, търсят се за определени цели, за да се надгражда отбора. Има ръководство-ръководство контакт между клубовете. След това обаче самия футболист има обикновено и някакъв контакт с треньора. Здравей, аз те харесах, защото това искам от тебе. Също така в нашия клуб ще получиш това и това. Съгласен ли си да дойдеш тук да се раздаваш? Освен това, че мога да си трамплин, да се окаже на нашия клуб трамплин за тебе в кариерата. Много комплексни неща, които аз не си представям, че се случват. За съжаление, даваше се... И навярно има предпоставки да си мислим, и аз продължавам да си мисля, че тия играчи, които са в ЦСКА, не са лоши. Те са качествени играчи. И не са взети някакви некадърници. И Линцет, и Хайнц, и Естрада, който е явно в някаква потресаваща форма, но това е пореден абсурд.
Защо взимаш такъв играч, ако е в такава форма и не можеш да го ползваш? Е, ще влезе във форма. Да, може би ще влезе. Дюкенс Назон миналата година влезе. С закъснение, но влезе. Но ако за поредна година взимаш такъв играч, който трябва да го чакаш... Още повече за него се казва, че много пари са дадени. Да. Ако е истина това. Не, той е под наем. Под наем. А, Файтон той е под наем. Файтон е човек, за който пак са дадени пари. Файтон е добър играч, няма съмнение. Пак за мен и Санянк е добър играч. Пред съблекават, аз се очуи, че Митко Евтимов е влезал в шамарите този път. Но защо се стига до там, че да се нарушава тази схема, по която трябва да работи един футболен клуб? И доказателството за това е, че Саша Илич изгоря след втория матч. Айде, третия матч. Не случайно, Стойчо Младенов. Извинявай, само ще прекъсна да ви кажа, че ЦСКА 1948 и Хебър завършиха един на един. Още е това вече изненада. Това вече изненада. Хебър изравнява в 81-та минута. Любо Пенев с Хебър вече има 5 точки. Колкото, спъна ЦСКА. Колкото им спъна ЦСКА, спъна 48. Така. Днеска. И освен това, би Берое. Би Берое. Пет точки. Ето ти. Така. Може и да имат някакво виждане и да е напълно резонно това виждане в ЦСКА. За нещата. Как се случват. Само дето, докато не го обяснат на своите привърженици, ще има такива реакции. В ЦСКА масата очаква развитие. Очаква борба за титла, за купа, за Европа. Те не, и когато... те не си представиха треньора, ти чакаш това да обяснят, бе. Разбираш ли? Всичките тия детайли водят до целият този стрес и цялата това, като... тази негативна енергия. Те не си енергия. Представиха треньора. И ето, това нещо... нашия, но... не, това говорих в петък, тебе те нямаш. И за това нещо не са виновни футболистите. Но футболистите си го отнасят. Аз не мисля, че футболистите не искат, не желаят или не... играят колкото могат. Ама в тази среда, особено тия новите си викат, чакай къде попаднахме. Да, старите си викат как не се отървах. Да. Пак ли ще се... Така е. Тези не... сцени пред съблекаването на армията са, стават традиция по това време на година. Точно. Не мога да го проумея това нещо. Са традиция дали стават? Ми, два, втори, трети път се случва за последните 3-4 да. Години. Имало го е. Любо Пенев, не си ли тръгна след подобни сцени? Не, имаше и с Стойчо Стоилов там, дето го разнасяха. С Стойчо Стоилов го разнасяха. Любо си тръгна след подобен екшен пред съблекалната. Пак иначе матча с Славия, взет извън контекста, сам по себе си, ЦСКА можеше и да го спечели. Ама, имаше достатъчно да кажем, положение да го направи. Нещо, но Славия не бива да ги подценяваме. Значи изиграха много, аз не очаквах. Без да ги величаваме, но все пак. Честно да ти призная, аз очаквах вчера Славия да загуби. Седнах да гледам матча, просто беше преди тоя на Левски. И Славия ми изненадаха много приятно. Много приятно играха изключително открит футбол. Те създадаха повече положение от ЦСКА София. Това е гаранция. Те имаха чисто положение преди. Да не говоря, че преди, но имаха положение. Повече положение, от ЦСКА чак да са създали, дай да не прекаляваме. По-чисти положения създадаха явка. Аз така поне си мисля. Те имаха сам също вратаря. Добре, хубаво, по-равно да са създали. Преди ти погледни статистиката. Да, те имат владение на топката. Така, имат повече удари. Имат повече точни удари. Значи, не, виж сега, ако трябва да гледаме статистиката, Боре, нека да не сме голословни, защото тук не е точно така, както ги представяш. Не, факт е, че имаха немалко... Аз тая показаха вчера по телевизията ми. Не, ето, чета статистика. Айде, чети. Чета статистика. Притежание на топката 52% за ЦСКА. Голови положения 12-8 за ЦСКА. Точни удари 5-4 за ЦСКА. Неточни удари 6-3 за ЦСКА. Блокирани удари 1-1. Корнери 4-3. Матч си е бил за равен. Значи. Абе, матча за равен. Окей, да. Лошо няма. А аз говорих за Славия, бе. Не говоря за ЦСКА. Славия... Славия просто заслужава, защото ние не им обърнахме внимание. Заслужават, разбира се. И трябва да кажем, че играха, значи явно тук вече може би се чувства и почерка на Бакеро. Играха много, много спокойно. Много, значи Славия и друг път са правили равенство на армията, но то винаги е било свързано с някакви влачане на играта, с лежане, с... Спокойно е точната такова. Дума. Изиграха си матча все едно, даже не загубиха самообладание, като получиха зрителния гол. Накрая малко го позагубиха, честно да ти кажа. Последните 5-6 минути В продължението вече. Е нормално, като си докарал до тук, сега като си мога да направиш 2-0 и да паднеш, е тъп. Така че, всеки отбор се подвежда по това. Славия ти играе спокойно, Шепши преди това ти играе спокойно, а ти играеш с напрежение. Ама това напрежение сам си го вкарал заради начина, по който си поставил нещата. Е, това е тъпото. И това хората не могат да го приемат.
Напротив, аз за себе си като разправяш, аз ми е чудно, че те ЦСКА София там трябваше да играят много по-освободено. Е, да, ама не играха. Тук си паднал 2 на 0. Ти, хората не очакват. Сега вярвам, че започна едно помпане, което между другото и ние сме минали през това нещо. Викаме, ако вкараме един ранен гол, после още един, значи тази работа става, ама много рядко. И още по-рядко с български отбори. С приятел говорех за как ние така си правихме сметка Дебрецен, като ни би тук на плейофа. Да. 2-1, викаме, ако вкараме едно голче в началото и втората минута Сарамов удари града и с това се приключи. Истината е, че миналата година ЦСКА направи точно така в реванша с Сент Патрикс. Не може да сравняваш Сент Патрикс с румънците. Не може да ги сравняваш. Не може да се, извинявай. Този отбор не е някакъв невъзможен. Но как ще е невъзможен? Не. Те са шести в Румъния. Така, да. Не е невъзможен. Но не е Сент Патрикс, а ирландския футбол е трагедия. Сент Патрикс на фона на това, което постигна ЦСКА в Европа. Може и нищо да е в сравнение с средноевропейските клубове дори. Но на фона на няколко пробива поред, очакванията е нормално да са такива срещу Шепши, да не паднеш с 0 на 6 общ резултат. Да не се покажеш толкова безпомощен. Аз затова ти кам. Да не се покажеш толкова безпомощен. Да се опиташ да се надиграваш, да създаваш положения, да кажеш, ето, мал шанс тук или вратаря беше много добър, не можахме да вкараме. А то за двата мача положенията бяха прекосили две, сигурно. Има нещо друго, което или се подценява, или се неглижи, или пък може да няма никакво значение, но връщам се към пропуста Дуспа от Торицов. Пълен стадион, който знае, че ако Торицов кара Дуспата, отбора му най-вероятно стане шампион. Да, имаше и матч с Левски предстоящ. Това е огромен емоционален стрив. Аз винаги съм гледал и психологията на футбола ми е много интересна. И се сетих за драмата, която Синя точно си живя при автогола на Везелов, да. 2013-та ли беше? Тогава тишината на Герена, сравняваме сега с тишината на Амият и така. Когато излезахме и мина половин час, минаха интервюта и така нататък, с много колеги си казвахме така афектирани репликата, 5-10 години не мога да се оттърсим от този ужас. И запомнил съм го това, разбира се, от огромен ефект, нали, и така нататък. И е факт, че дигнаха 9 години, докато Левски взе купа 2022. То не само за това, и самите участия в първенството. Левски тогава не смени треньора, както ЦСКА не сменили, запази Ники Митов. Ама то се целият този ужас, явно нещо е трябва да се... Е, тогава и Ники Митов го смениха за... Загуби от Тиртиш. На първия път. Ама Левски, само да ти припомня, че тогава смени Илян Илиев няколко... Два месеца, да кажем. Това е друг въпрос. Два месеца. Заложи, опита се да се дигне с същия треньор. Айде, случва се, падна от Иртиш, което се прие тогава за подобна... Айде, срам се, зац или какво ще е. Тогава не ги брехме казахстанците за футболни хора. И така нататък. Не казвам, че също е... Казвам само, че подобни сътресения, ако стадиона е пълен и се случи някакъв такъв кръг и гадост, остават някаква следа във всички, в ръководството, в треньора, в играчите, колкото и да дойдоха нови футболи. И най-вече у фенове и цялата общност. Тя е силно ранена и иска време това да зарасне. Не всеки път става бързо. Това имам предвид. Гледайте допълнително видеосъдържание от предстадиона онлайн само на сайта maxsport.live.